почти стигнах до кулата. Пътя е много тежък. Много труден. По една пътека всичките с маркировка за щастие, иначе ще се загуба 1000 пъти. И ето го е кулата. Часа е вече, тук 5 часа италианско време. Нямаме много време, ще стане тъмно, трябва да побързаме. И това е. Само 10-20 метра ни делят от кулата. Вижте каква гледка се открива тук. Това е. В центъра на Апенините сме. На Апенинската верига. Това е гледката, където се открива. Тук представете си зимата, направо невъзможно. Как са се качели тия хора, как са живели тук, не знам. Обикновено това са били римски войници. Но това са последните метри. Много, много трудни. Направо ужасни. И така. Вижте какво представлява тая кула. Сега ще обиколим отвън, а след това ще влезем вътре. Вижте, това е гледката отвън. Това долу е Маради. Ето го там е железопътния мост. Ето го там, вижте. Този мост и тази железна линия с тунелите е правена през 1870 и някоя година. Ние още тогава сме носили потури и калпаци и помаци са били на власт. Това е.